се Борислав Крумов. Така с години се занимавам с това нещо. 2007 година влязахме в общината с сегашния кмет. Бях главен секретар на общината. Оттам започнах да работя с хората по селата, най-вече с селските кметове. И това ми бяха така основните срещи с хората по селата. И видях, така беше причина да обиколя абсолютно всички села в нашата община. Опитвах се с годините да обясня на селските, от началото на селските кметове, че тия села, за да ги запазим, ние трябва да вкараме някакъв бизнес в тях. А какъв по-добър бизнес от това да вкараме туристи, които ще донесат добавена стойност. Земеделието е едно на ръка, но не само земеделието може да донася приходи. Приходи може да донасят именно тези баби, които са уникални, които могат да показват и да разказват за традициите, защото колорита на българските традиции, колорита на всичко, което е било в тези села и в тази част на България е най-малкото може да има много добавена стойност. Традицията на Успение Богородично е една много така важен момент, в който така житата вече са озрели, житата се прибират, именно по това време и Успение Богородично и самата традиция виждате, че е много колоритна. Значи самата традиция за мълчаната вода и самото хляба е основата на всичко. Знаете, българина хляба е най-важното, насъщния. Може нищо да няма друго, хляб, ако има, българите оцеляват. Казвам се Димана Крумова, на 19 години съм и съм част от програмата днес за замесване богородичните бити за големия празник на Богородица на 15 август. Занимавам се с фолклор от съвсем ранна възраст, от 8 години, като първоначално започнах да пея, да изпълнявам български народни песни и така до днес, вече 10 години. Връзката на човека с хляба е голяма, на песента с хляба също толкова голяма. Но още по-важно е именно съхраняването на традицията и продължаването и през поколенията, че тя да може да пребъде. Това, което при мен е оставило най-траен отпечатък, при мен, както пеенето, което ми се предава от моята прабаба, така и самото замесване, и който ме научи да меся, беше другата ми баба. В наше семейство именно такава е линията от майка на дъщеря, баба, която също е учила мама, баба, която научи мен.